И то съвсем случайно. Бог знае, що ме очаква. В гнева си тя е страшна, надлъжи шир, тя здраво ще ме опуха. Вярвам ли, о Боже? Ах, какво ли ми круи? Награда заслужава. Що значи тази щедрост? О, колко съм щастлив! Доволна съм от тебе. Да вярвам ли, о Боже? О, колко съм щастлив! О, колко съм щастлив, щастлив съм аз! О, колко съм щастлив, щастлив съм аз! О, как щастлив, щастлив съм аз! О, как щастлив, щастлив съм аз! О, как щастлив съм аз! Щастлив! Моето сърце люби с плам, но само с любов, как не вирей. Земята иска мотика и плод ражда добър. Жената иска тояга, но запомни, не безчетне, не. Налагай си я здраво, но поведнъж на ден. С нея ще постъпя както с втората ми жена. Как? Преди десерта! Хайде, здраве! Какво става тук? Жена ми! Ти пиеш? Не. Аз тък му исках документите на господина, защото смята да пренощува при нас. Ето документите. Дайте ръка! Това ръче! 7 печали! 7 печали! Загубя ли печеля, същинският е врага? Дали късмет ще имам, а свободен пак да съм? Загубя ли печеля, същинският е врага? Дали късмет ще имам, свободен пак да съм? С хитрост да спечелиш, така и баба знае. Да загубиш, не всеки може той, не всеки може той, да! Сега ще видиш кой съм аз, да, ще ме запомниш, драги мой. Мнозина тук мечтали биха жените им да са в рая, но в моя случай тук няма смърт, нито пък разноски за погребение. Какъв късмет, какъв късмет, какъв късмет! Весел съм аз, същи скорец. Аз весел съм като скорец. Аха, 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 ерген съм пак.
Последвайте ме! Как? Вие искате да се дуелираме? Това е невъзможно, драги мои! Вие се колебаете? Както виждате, аз съм Сакат. Той е Сакат. Той е Сакат. Аз съм Сакат. Хитрят измамник нещо крои. Аз се досещам, всичко разбирам и съм нощрек. Аз при играта Моят глупак Рита спечелих, вече загуби. но те се мамят, сметка си правят, те без кръчмар. Но пък Гаспаро Този Ясно парадис няма Скоро ще съмнение. падне. Той Златата улеснява Рита, моя моя въпрос. тиран. Що ми не бие, може би тя него ще вземе пак за съпруг. Не бързай, с хитра спипнах, аз контракта ето го тук. Ти оставаш, аз заминавам, адио, адио, на двама ви. Как така? Контракта пипнах, Как ти тръгваш? Мой мъж си ти. Той надхвърля вече всичко, но двама ви един ще остане мой съпруг. нека бефе мъж ти бъде. Как? Не бягай, остани, или шпага те почаква. Пазил ме Бог. Той е страхлив. Чакай. Дуел, искам дуел. Може! И така да почнем ние. Свободен. Аз готов съм за дуел. Боже мой. Само смърт замучаш, а бой ще стаже и ще млъкнеш на Аз смърт съм упущен, свободен ще бъда. Ще казваш, ще жаден ще бъда. Пойдей! Не жалей! Пойдей! Не жалей! А ти готов? Умирам аз. Еча ще сега!